Аплодисменти още веднъж за тези свои момчета. На здраве всички приятели. Сега минаваме към среща номер 3, 77 кг. Докато почистваме сцената за червения тъгъл в клетката, нека се приготви Нури Хабилов Шумен. Аплодисменти! Още веднъж аплодисменти за Нури Хабилов Шумен! Още веднъж аплодисменти Нури Хабилов Шумен, червеният тъгъл на клетката. Сега срещу него синият тъгъл на клетката Диан Михайлов, Варна. Аплодисменти! Аплодисменти за Диан Михайлов, Варна! Отново рефер на двубоя Росен Русев. Пожелавам ви успех, момчета! Трета среща Нури Хабилов Шумен срещу Диан Михайлов, Варна. Така вече преминаваме към третия двубой от тази гала вечер Cage of Glory, както обяви водещия Биг Ша, категория до 77, Нури Хабилов Шумен с доста релефна мускулатура и представителя на Варна Диан Михайлов. До момента 2 победи за морската столица, да очакваме ли и трета? Сега след малко ще разберем. Както тръгна матча, върви към трета победа. И предната категория беше до 77 кг, но в момента двете момчета изглеждат физически много по-едри от предишните съперници. И тук предполагам ще стане по-интересно. Среща се разви много бързо. Той се опитва, представител на Ванасус, представител на Шумен е захванал, вижда, че не може да се измъкне и държи противника си. Затова представител на Ванасус се опитваше с вдигане и забиване, т.е. така наречените сламове, да се измъкне от захвата, за да може да реализира нещо. Тъй като тези удари, които нанася в корпуса на противника си, не носят някакви травми и единствено в момента прави активност, но не може да постигне нищо повече. А според теб тънка ли е границата, която трябва да се намеси рефера? Да, при подготвени състезатели абсолютно имало моменти, когато рефера прекратява срещата, тъй като вижда, че един небо е способен. Веднага ощетеният състезател почва да ръкомаха, да казва аз може да продължа и така нататък. Така че тук действително рефера трябва да следи много близо и да се грижи да съхрани здравето на състезателя, който просто не е в час, изпаднал в някакво полубезсъзнание след някакъв удар. Аз имах възможност да разговарям с някои от тях. Повечето ни познаваха съперниците добре. Това според теб елемента на изненада в началото силен фактор ли? За съжаление, при аматьорските срещи почти невъзможно да... Аз също разговарях с съблекаването с момчета, даже някои от професионалните срещи, които първите след аматьорските, не познаваха съперниците и не бяха успели да намерят никаква информация, което значително ще ги затрудни, но по друга страна ще направи срещите интересни. Обикновено, когато познаваш стила на игра на противника си, взимаш защитни мерки и по този начин успяваш да неутрализираш много от качествата. Това е много добре за състезателите, но някой път публиката е страда от това. Според теб българските бойци подценяват ли фактора разузнаване? Значи, момчетата, с които аз тренирам,